С този тип коси подхождам по малко по-различен начин и нещо, което правя е да взема гребена и просто да разреша, да изчеткам косата, за да мога да я покажа потенциала. След това вземам машинката и директно почвам да оформя формата, която аз желая. Тук не работим с сектори, не работим с зони, просто техниката фрихенд. Режа толкова колкото искам и създавам формата, която аз желая. За тази техника ръката трябва да бъде много спокойна и много стабилна, защото много лесно и често стават грешки. И както обикновено започвам фейда, като очертавам първия гайдлайн с помощта на тример, след това минавам към шейвъра и обръсвам всичко, което не ми трябва. Следваща стъпка, до тук нищо ново, нож отворен, очертавам нужния сектор и започвам да чиста, като фокуса ми е долната черта. Минавам през положението на ножа от половина затворен, после напълно затворен, докато не изчиста долната черта. Тя ми е основният фокус. Следваща стъпка, слагам 1,5 на приставката на машинката и очертавам нов сектор. Качвам почти до основата. След това слагам приставка 0,5 на машинката, нож наполовина отворен и започвам да чиста тази черта, която се образува. Като фокуса, пак казвам, долната черта, която направих с 1,5. Отново преминавам през четвърт затворен до напълно затворен нож и чиста долната черта. Слагам номер 2 на машинката и обръщам, т.е. по посока на растежа на косама. С това действие имам пълен контрол върху случващото се. След това 1,5 отново същата техника, по косама, по растежа, оформям там, където не ми хареса. Очертавам контурите с помощта на тримера, зоната в C-къп. Колкото по-остри контури, толкова по-чисто постригване. Същото нещо правя и в зоната на бретона. Очертавам, трябва да стане доста остра и права черта, за да изглежда по възможно най-добрия начин. Както от едната страна, така и от другата трябва да са абсолютно равни. И последно нещо, което правя, взимам ножицата и отново с фрихенд обирам стърчащите косми, където не ми харесва. От едната и от другата страна. И това е крайният резултат. Чисто постригване, добър преход от кожата към косата. Клиента пожела да му направя дизайн, затова съм направил една линия.